Вредни ли са мазнините? Водят ли мазнините до напълняване? Има ли нещо общо между мазнините в храната и подкожните ти мазнинки? Отговорът е не! В това видео много бързо ще ти обясна защо. Бързо, защото обичаш да гледаш бързи клипове в рамките на 5-6 минути. Това поне ни показва статистиката. Ако искаш и си обаче от хората, които обичаш да гледаш по-дълги информативни видеа, то абонирай се за канала ни и цъкни камбанката, защото съвсем скоро подновяваме поредицата фитнес упражнения основата. И там в 20-30 минутно видео ще те запозная с всичко, което ти е необходимо да знаеш за мазнините. Тук в информационната иконка можеш да видиш първите 3 клипа от тази поредица. Можеш да разгледаш и различните ни плейлисти, в които Ян тренира и се храни като известни личности, различните ни информационни видеа, видеата, в които показваме как да се храните и как да спазвате диетата си от най-близкия магазин. Разбира се, заповядай на нашия сайт strongandchannel.bg. Там ще откриеш един готин калориен калкулатор и трансформациите на нашите клиенти. Аз съм Борис Мадолев и започвам със същността на това видео. Какво всъщност са мазнините? Мазнините са източник на енергия. Те са един от трите основни макронутриента – протеин, въглехидрат и мазнини. Предишните два епизода от тази поредицата запознах с тях. За какво най-вече служат мазнините? Те имат зверски, много важни функции в нашия организъм. Най-важното, което трябва да запомниш, е, че именно благодарение на тях ендокринната ти система работи правилно. Не дей да напускаш видеото, знам, че такива думите объркват. Ендокринна система е всъщност твоя хормонален баланс. Знаеш, особено ако ти, която гледаш, си жена, че хормоните и баланса в хормоналната ти система е от изключително важно значение. За съжаление, при нас са идвали момичета и дами с голям дисбаланс в хормоните, които благодарение само на 2-3 месеца правилно хранене и следене на тяхния прогрес, както калориен, така и тренировачен, ние сме успявали да помогнем и да върнем хормоналния им баланс в ред. Сега, веднага ти обяснявам защо мазнините от храната не водят до напълняване. Нещо, което съм сигурен, че си чувал много от официалните медии, официалните канали. Мазнините просто са по-калорични от другите два макронутриента, протеин и въглехидрат. 1 грам протеин съдържа 4 калории. 1 грам въглехидрат съдържа 4 калории. 1 грам мазнини съдържа цели 9 калории. Именно за това трябва да внимаваш с тях. Ян, след мен веднага нагледно ще ти покаже как да избираш правилните за теб мазнини и да избягваш тези, които всъщност ще водят до увеличаване на твоя апетит и по-скоро ще те затрудняват в това да спазваш диетата. Но задължително в едно балансирано меню трябва да се съдържа определен процент от полезните мазнини, които отново Ян ще ти покаже точно кои са. Единственото нещо, което води до напълняване, е ако ядеш повече калории от тези, които изразходваш. И ако тези калории са дошли от мазнините, то определено на 100% ще напълнеш. Ако са дошли от протеина, отново 100% ще напълнеш. Ако са дошли от въглехидрата, ясно ти е вече, ще напълнеш. Ако се храниш само с мазнини и си в калориен дефицит, да, 100% ще отслабваш. Или по-точно ще виждаш как теглото ти на кантара спада. Но дали това, което ще виждаш в огледалото, ще ти харесва? Вече е друг въпрос. И тук съм по-скоро на мнението, че не, няма да ти хареса. Ще ти изброя 4-те основни вида мазнини. Трансмазнини, наситени мазнини, мононенаситени мазнини и полиненаситени мазнини. Определено, тези, които трябва да избягваш, са първите. Трансмазнините. От другите три вида, в балансиран прием, са изключително подходящи за твоята диета, независимо дали тя е нискокалорична, високопротеинова, високо въглехидратна или високо мазнинна. Най-важните, които трябва да присъстват в менюто ти, са мононенаситените масни киселини. Най-лесно може да си ги набавиш, от това ще ти каже Ян. И другите, които са изключително значение за по-добрата ти хормонална среда, са именно полиненаситените масни киселини. Чувал си за тях много, рекламират ги почти на всеки 20 минути по телевизията. Омега-3, омега-6. Но нужно ли е да пиеш хапчета, за да си ги набавиш? Ян, след мен, веднага ще ти покаже какво всъщност трябва да си хапваш и да присъства в менюто ти веднъж или два пъти седмично, за да си набавиш
Омега 3, Омега 6 в менюто си. Отново ще те подканя. Ако това видео ти е харесало, бий му лайка, абонирай се за канала ни и ако си фен на по-подробната информация, отиди да изгледаш подробната информационна поредица Фитнес упражнения основата, в която ти обещавам, съвсем скоро ще я подновим и ще поговорим в огромна дълбочина за протеина, въглехидрата и мазнините. Това беше от мен, дайверто ти си. Здравейте хора, с вас е Ян. Започваме с мазнините. Мазнините са наистина доста важен макроелемент за нашето тяло, но трябва да внимаваме с него, защото е много лесно да набавим много голямо количество калории просто ей така. Да речем ядките. Ядките всеки знае, една шепа ядки, всеки може да ги изяде за 5 минути, дори за по-малко, но всъщност те съдържат изключително много калории. Имали сме изключително много предварителни разговори с наши клиенти, които ни казват: ние не ядем абсолютно нищо, но това, което се оказва, че те си хапват по 200, по 300 грама ядки, просто ей така между храненията, и в края на деня са с 2000 калории повече, отколкото трябва да са. По-рано Борката ви спомена, че лично аз ще ви кажа как може да си набавите омега 3 и омега 6. Продуктите, от които може да си ги набавите, са скумрия и сьомго. Разбира се, може да си ги набавите и от други риби, но в тези две има най-голямо количество от омега 3 и омега 6. Другото нещо, с което трябва да внимавате, но разбира се, не трябва да се плашите, това са яйцата. В самия жълтък, хора, се съдържат доста мазнини, именно за това най-вероятно сте виждали как културистите отделят жълтъка от белтъка. Това е именно поради тази причина, защото искат да приемат по-малко калории. Не трябва да се плашите от жълтъците, те всъщност са много полезни, имат изключително много микроелементи вътре в тях и витамини. Но все пак не дейте да прекалявате, защото ако изяждате прекалено количество, то ще се повиши и вашият енергиен приход. Другото нещо, за което трябва да внимавате, хора, е дресинга в салатата. Отново много хора казват: ям по цял ден салати, но не отслабвам. Причината е, защото ако си добавите, хора, само 10 грама олио или зехтин, това са 90 калории. Ако изядете 2-3 салати през целия ден, това са 300 калории отгоре над вашият калориен прием. А вие не слагате по толкова, вие слагате по 20 и нагоре грама. Така че бъдете внимателни с това нещо. Калориите могат да се надвишат изключително лесно, ако не внимаваме. Абонирайте се веднага, хора, харесайте това видео, посетете нашия сайт за предварителен разговор, ако желаете. Stay strong and stay shredded!